Историята на Кринт започна в юрския период, в девствена реликтова гора, с едно единствено листо, паднало на земята. Минаха десетки милиони години. Под въздействието на вода, огън и въздух природата го трансформира стотици хиляди пъти, променяйки го на молекулярно ниво, уплътнявайки, пречиствайки, концентрирайки. Така той стана безценен концентрат на чиста енергия, петият елемент на квинтесенцията на всичко съществуващо. Уникален комплекс от хоминови киселини. Нашият екип вървя към вас 12 дълги години. Изучихме наследството на предците, защитихме повече от 40 патента по целия свят, публикувахме стотици научни трудове, проведохме десетки практически изследвания. Резултатът пред вас е високочист комплекс от хоминови и фулвови киселини. Квинта есенция, произведена в ЕС по най-високите международни стандарти. Квинт. Това са преминати държавни сертификации в европейската и евразийската общности. Това е разрастваща се дистрибуторска мрежа, която прави безценния ресурс, който до вчера беше достъпен само за избрани, достъпен за всеки. Квинта е 100% натурален биоактивен комплекс без примеси и тежки метали, пречистен на молекулярно ниво. Създаден по световно призната технология. Квинта е мощен детокс, стабилен имунитет, енергия и издръжливост за всеки ден. Квинта е научно доказан анти-ейдж ефект, абсолютна безопасност и контрол на качеството. Това не е просто продукт, това е ново ниво на живот. Това е достъп до древната сила на природата в нейната най-чиста форма. Ние го направихме достъпен за всеки. Добре дошли в новия свят. Светът на Квинта есенция.